Мелиса, може ли да седна? Да, Брадли, заповядай. Здравей, Майло. Хей, Брадли! Брадли се смята за истинската сродна душа на Мелиса. Хей, Мелиса, може да седнеш с нас, ако ти е мил животът. За съжаление, заради впечатляващите изпълнения на Майло... Вие виждате ли това? Давай, Майло! Мелиса почти не го забелязва. Това е Брадли. Законът на Майло Мърфи. В действие по Disney Channel.